krenal да бъд помощно да се пазим язика, да се пазим националността. И той хубаве, че ние, свещениците, мисниците, учим децата на българския партиянски язик. Тук децата учат български, преподаван от учители тукашни българи. Гледа се и българска телевизия, въобще всички сателитни български телевизии, макар почти никой в България да не подозира това. Няколко думи така да ви кажа за нашите деца от Стар Бешенов. В нашето училище се преподава български език. За малките, значи началната, 4 часа седмично. А пък от 5-ти клас нагоре по 3 часа седмично. Децата с голяма радост учат български език, защото те знаят, че те са българи и искат да учат български език. Разбира се, малко трудно е, защото ние тук по нашия диалект си пишем с други букви, с латиница. А пък друго има много влияние от съседните. Сърбия, Унгария. Тук бяха и села, които германци. И има влияние в нашия говор. Но все пак ние оставаме и ще останем завинаги българи. Тимишоара смайва със своята старинна имперска архитектура. Седалището на Съюза на банатските българи, където е и редакцията на вестник «Наша глас», е в здание на поне 300 години. Във връзка с вестника «Наш глас» мога да ви кажа, че той се издава от 1990 година и е орган на Съюза на банатските българи в Румъния. Във връзка с списанието «Литературна мисъл» то се издава от 1993 година и по-настоящем. През 1993 година се издаде, беше напечатана една книга «Съкровище на банатските българи», наричана «Банатски български фолклор», първи том. Решени на всичко, само и само да покажем поне 4-то село, пътуваме обратно към Букурещ. Според картата той е почти в чертите на столицата. Зад нас остават по-малочислени исторически общности с български произход. Карашовени, свиничани, шкеи, бунградски българи, които почти или напълно са загубили българското си самосъзнание от средновековието до нашия 21 век. По пътя си минавахме покрай българските островчета, които са пръснати из цяла Румъния, понякога на стотици километри едно от друго. Ето един фрагмент от онова, което е регистрирал професор Стоян Романски. Дамян, 410 българи по потекло от Оряховско и Врачанско. Крайова, окръжен град, 1500 българи, най-вече македонци. По-раншното българско население по произход от Тетевен и другата от Балкана вече е поруманено. Стоянещ на реката Олд, 1686 души българи от Оряховско и Плевенско. Силищуара, българи от Никополско, 160 души. Слатина, българи от някои махали, преселили се от някои околни села, а също и българи от Македония през 1918 750 души. В градчето Александрия, в което някога Ботев е бил учител, се срещаме с други българи и приятели на България. Дружеството Свети Трифон Зарезан.
Нашите домакини са най-горди с паметната плоча на Христо Ботев. Те, както всички други българи в Румъния, не молят за много. Само за български книги, музика, поне за един учител, като го няма днес Ботев. И за едно българско знаменце. Тяхното е от оцветена с буички хартия. България не трябва да забравя тези хора. Нямаме право на продължаващото вече срамно дълго безразличие. Нито можем да оправдаваме чиновническото бездушие на уния, които имат задължението да подкрепят българщината извън границите на държавата ни. Отново сме в покрайнините на Букурещ, този път посред Пладне, и търсим табела Булгаро. На въпроса къде е Булгаро, минувачите ни сочиха някакви улици и къщи, където някога според тях е било това българско селце. Навсякъде обаче пишеше Брагадиро. Именно това Брагадиро е погълнало нашето Булгаро и сякаш никой дори не е забелязал това. Не сме го забелязали и ние в България. Не са го забелязали даже авторите на електронния атлас, в който могат да бъдат открити и най-незначителните селища по цялата планета, дори в джунглите на Амазонка и снеговете на Камчатка. Нашето пътешествие приключи след пропътувани 3924 км. Остана вълнението от срещите с нашите в Румъния, емоцията на съпреживяната българска история по толкова знакови места. И макар да успяхме да видим само 2 от 4-те села, усилието си струваше, защото се опитахме да направим реален филм за реални хора, за днешните българи, колкото и да са те според преброяванията, за дълбоките следи на българската история на север от Дунав. Длъжни сме да го правим. Да продължим това пренебрегвано от толкова време търсачество в името на българите в приятелска Румъния, в името на българщината, на самите нас, на общото ни бъдеще.